се. Свиваш краката като за начало. В почивките коленна опора ли се наричаш това? Лакътна опора. Лакътна. По-трудно е, отколкото изглежда. Да, защото дупето трябва да е дигнато от земята, но гърба трябва да е равен заедно с дупето. Не трябва да се издупвате. Освен при други работи. Ако облегнете гърба си, ще ви е по-лесно. Когато трябва да пазиш и баланс, всяко упражнение става по-трудно. Накрая на тренировката е важно разтягането. Предно бедро по този начин. И за задно бедро може спокойно да се седне на земята, да си хванем кръченцата. Успех!